Здравейте, мили деца! Моето име е Кобрат Петков и моята професия е фитнес инструктор. Занимавам се с тази професия от повече от 15 години. Искате ли да научите нещо повече за моята професия? Да! Ти един фитнес инструктор. Работата на фитнес инструктора е да помага за безопасността на клиентите в фитнеса. Тоест да представя по най-правилния начин упражненията, за да може да се избегнат всякакви контузии и травми, които съпътстват тренировъчния процес, ако не се изпълняват упражненията правилно. Какво е вашето работно място? Нашето работно място е специална сграда, която се нарича фитнес или джим на английски, както е модерно, и има всякакви уреди. Имате ли специално работно облекло? Нашият фитнес център има стандартни правила, които важат за повечето фитнеси в България и в цяла Европа. Задължително е носенето на вътрешни чисти маратонки, както и хаврийка. Що се отнася до фитнес инструкторът, е хубаво да се отличава най-често с фирмена тениска, на която е писано, че е персонален тренер или инструктор, както се казва, и бранд, лого на самия фитнес. Това е тениската от нашия фитнес. Ето на нея виждате логото персонален тренер. Това е хубаво да бъде облеклото на инструктора, за да се отличава от останалите клиенти. Що се отнася за хората, които посещават фитнеса, то освен вътрешните маратонки, хаврийката, е хубаво да се вземат къси гащета и тениска, за да им е удобно, като тренират, и температурата в фитнесите винаги трябва да бъде около 21-22 градуса целогодишно. С какви спортни уреди работите? Имаме уреди, които са за една мускулна група, примерно за гърди, за гръб, за ръце. Имаме такива уреди, които и са за мултифункционални уреди, които се наричат, на които може да се правят няколко мускулни групи. Също много важна част в фитнесите са кардио уредите. Това са бягащи пътеки, колелета, велоергометри, скеямастър, стълби, които да се изкачваш, и всякакви такива уреди, които могат да ти помогнат да правиш неща, които са за външни спортове във вътрешна среда. Как да покажете някакви интересни упражнения? Разбира се, искате ли заедно да направим една загрявка, която е основа за една хубава тренировка без контузии? Нашата загрявка започва от горната част към долната. Следователно, първо с главата започваме да правим движение надолу, назад, наляво и надясно. 5 пъти. Във всеки фитнес има такива стелки, има ролки, с които си масажираш мускулите и започваме да масажираме, в същото време да подготвяме мускулатурата на гърба за работа. И така вече можем да подпилим ролката и по-назад към горната част и към врата.